Миньорите от Оброчище отново обявиха гладна стачка. Още по темата след малко. Добър вечер, вие сте с новините на ТВН, а аз съм Илана Ангелова. Задава се ново повишение на цената на тока. Полицаи на съд заради подкуп на пътя. Гладна стачка обявиха отново миньорите от рудник Оброчище. Само 10 дни след подписването на рамковото споразумение с концесионера на мангановата мина. Всички 180 работници отново протестират, защото нито едно от условията им за връщане в галериите не е спазено. 22-ма от миньорите гладуват под земята и няма да излязат, докато работодателят не сключи колективен договор с тях и не започне да изпълнява ангажиментите си. Отново колегите, първа смяна, които бяха вчера, не излязаха от трудника. Исканията, основните им са нашия работодател да се спазва оговорката, която беше на 31-ви заплати и ваучери. Не беше спазена оговорката. Заплатите ни бяха приведени вчера в 5 часа. Ваучерите, по негови думи, или тази седмица на края, или другата седмица, което значи пак за 2 месеца ваучери. Момчетата няма да излязат отдолу, докато не се изплатят ваучерите и всичко да бъде чисто. Няма всеки месец да се срещаме на портала, на всяка заплата да правим стачки, протести. Трябва да свърши просто този цирк. Миньорите съобщиха, че шефовете им са предприели репресивни действия, с които явно целят да ги накарат да напуснат сами, вместо да ги уволняват. Към спрените отдавна пътни разходи спират да плащат наем за квартирите им, а от снощи в жилищата им няма и ток. Междувременно от Главна инспекция по труда съобщиха, че дават изпълнителния директор на Евроманган Дейвид Уелингс на прокурор за системно възпрепятстване на техните инспектори да извършат проверка в мината. Работниците продължават с безсрочната гладна стачка. Докато не изчистим абсолютно всичко. Катиди, ваучери, транспорт, абсолютно всичко. 17 са неохраняемите плажове в Добричко. Предстои областният управител на Добрич да предложи на министъра на туризма вариант за осигуряване на спасители. Това трябва да се случи до края на месец април. В заповед на министъра на туризма са обявени списъците на неохраняемите морски плажове към 31 март, които към момента са 103 по цялото Черноморие и още 3 за природосъобразен туризъм. В област Добрич неохраняемите плажни ивици са 17. Очаква се техният брой да намалее през април, защото част от обявените за неохраняеми плажове са в процедури за отдаване под наем. Предстоят търгове за нов плаж Бълчик и Кранево Централен. За други 8, сред които и Крапец Север, ще бъдат обявени процедури през април. По отношение на още 8 морски плажа в страната има висящи съдебни спорове и сред тях е Бълчик Централен. Предстои актуализиране на заповедта на министъра за неохраняемите плажове след приключване на съдебните спорове и след избор на изпълнител на обявените и предстоящи търгове. 23-годишна българка, издирвана за трафик на хора, е била задържана по искане на окръжната прокуратура във Варна. Йовка Иванова от генерал Тошево е обвинена от съда в Германия в професионална търговия с хора с цел сексуална експлоатация. Искането на окръжната прокуратура във Варна за вземане на мярка за неотклонение задържане под стража спрямо 23-годишната Йовка Иванова е уважено днес от състав на Варненския окръжен съд. Младата жена се издирва с европейска заповед за арест за професионална търговия с хора с цел сексуална експлоатация, издадена от районния съд в германския град Розенхайм. В Германия това престъпление се наказва с лишаване от свобода до 10 години. Явка е била задържана за 24 часа по закона за МВР на 30 март, след като била обявена за международно издирване от съдебните власти във Федералната република Германия. Определението на Варненския окръжен съд подлежи на обжалване пред апелативния съд във Варна. Комисията за енергийно и водно регулиране готви нова по-висока цена на електрическата енергия. Предложенията бяха обсъждани днес, а окончателното решение ще бъде взето в петък на закрито заседание на комисията. Според предложението на комисията, очакваното повишение за потребителите в Североизточна България ще бъде с около 1%. Реално промяната се дължи на взетото вече решение за повишение с близо 30% на цената на природния газ. Това от своя страна повишава разходите на НЕК, което води и до новата цена на тока. Знам, че ще се покачват, но това е неизбежно. Минаха изборите, сега всичко ще се качва.
Еми малко или много на семейния бюджет се отразява, макар и минимално отразява се. Все пак е разход, непредвиден, не е нещо, което е приход, въпросът е, че е разход. Ами не е нормално, но кой ме пита? Горе са решили така, значи така ще стане. Нас отдолу никой не ни пита. По принцип хората попадат вече в категорията на работещите бедни. И живота си продължава. Който успява, хвана терминал 2 и се изнесе. Останалите си теглим теглото тук. От месец юни обаче се очаква ново повишение на цената на тока. Този път корекцията в цената се иска от операторите. Исканото повишение за Русе и Североизточна България е над 2%. За втора поредна година община Добрич организира кампания «Бъди здрав». Тя е посветена на Световния ден на здравето, 7 април. Един от участниците в кампанията е 18-годишната Екатерина Върбанова, шампион по боди фитнес на България за 2016 година. Тя днес демонстрира упражнения и консултира желаещите да потренират за здраво и силно тяло на откритата площадка с фитнес уреди в градския парк Свети Георги. Искам да мотивирам повече хора да са физически активни и да се радват на добро здраве. Не е задължително да отделят точно един час, за да отидат на фитнес или на зала. Могат просто да се движат повече, да вървят, да карат колело, да не ползват асансьор, да спрат нарочно на по-далечна спирка или на по-далечено място, за да могат да са физически активни. Понеделник преди обяд посетителите на фитнес площадката бяха основно възрастни хора. Повечето от тях споделиха, че редовно се раздвижват тук. Тонус за деня гарантира. Друга година от април месец почваме, сега от февруари, понеже беше хубаво времето и всеки хубав ден идваме тук. Доста години вече. Използвам и всяко хубаво време. Мен кръст ме боли, кръка като дода тук и се пораздвижа тъй половин час и ме облегчава и целият ден се изкарвам после без болки. Приятно е вкъщи и цял ден да вървиш, не може да се замеси с това, което тук се получава. Безспорно спортът влияе върху здравето и тонуса на всеки от нас, споделя Екатерина Върбанова. Повече от три десетилетия семейството на Сайме посреща идващите щъркели в каолиновското село Климент. Думът им е мястото, където вие гнездо една и съща двойка. Сайме и Ердиндж за пръв път приели пернатите малко след като се оженили. На стария орех в черния двор на семейната къща дошла двойка щъркели и се устроили там. Те всяка година... От 85-та година. Година насам всяка година се едват. Но дали е също семейство, вече сменят и са, обаче доста години са. Двойка щъркели и всяка двойка година мотят. Двойка щъркели и гнездят всяка година. По 3, по 4 малки имаме. След няколко години обаче дървото изгнило и паднало. Тогава природозащитници им предложили да дадат метални тръби, на които да се издигне ново гнездо. Ердинчи баща му Мехмет веднага се заели с задачата. И заварихме, после дигнахме гнездо. Дигнаха нагоре, от енергото дойдоха да ни помогнат за издигането на стълба. Поставихме там малко, нали, вършина и те после си го трупат. Всяка година го трупат вече там. Да, обаче доста големички стана всяка година са тук. Съвместното съжителство обаче не минава и без трудности. И две зими ли беше, кога? Нали, едно самичко се върна, другите като заминаха. И ние си го гледахме. То беше сакато, не можеше да лети. И заедно с кокошките беше в курника там. Цяла зима, е, цяла зима го хранихме. Ние сме свикнали с тях. Къде деца се радваме, къде дойдат. Наред щъркелите, семейство Ердинч посреща и много пътници. Много често, именно на тяхното гнездо, хората за пръв път виждат предвестниците на пролетта. Спират и връзват мартениците си на дряновите дървета край двора. Сайме и Ердинч са категорични, че щъркелите им носят щастие и затова ги очакват с нетърпение всяка година. Изсякоха 4 декара гора в Силистренско заради заболяване по смърчовете. Болните дървета са били установени преди няколко години. За да не остава гол теренът, до края на годината се планира мястото отново да бъде залесено. Актиномицетна гъба е причината над 60 чинара да бъдат изсечени в района на турската крепост в Силистра Меджиди Табия. Добрата новина е, че няма опасност да бъдат засегнати други дървета. Кориядите са последващ фактор на заболяло дърво. Както и при човека, когато му отслабне организма, идват и други болести, освен първичния симптом. Корояда е вече приключила своята фаза на развитие дървесина и затова изведохме сечта.
След разчистването на терена, предстои да бъде направена подготовка на почвата и залесяване. Смърчовете ще се заменят с липа, цер и летен дъб. Според специалистите, тези видове са по-удачни за района, за разлика от иглолистните. Естественият им ареал е доста по-нависоко. Изкуствено са смъкнати тук за парково озеленяване. Лятно време, сушата им идва в повече. Влагата е минимум. И затова отслабват физиологично дърветата. Въпреки че в момента е в задоволително състояние, разреждане трябва да бъде направено и в гората от черен и бял бор, допълниха от Държавното горско стопанство в Силистра. Предвидено е санитарна сеч да бъде извършена и в съседната местност Памуккале. Там се наблюдават изсъхнали и повредени от снеголом дървета. Проблема е, че тази дървесина като дървесина е неконкурентна на пазара поради отслабналите механични и физични качества и отива главно за преработка на целулоза и фазер. Държавното горско стопанство ще направи залесяването със собствени средства. Обмисля се вариант да бъдат поканени и граждани-доброволци. 15 000 конски сили влизат в Шумен за поредното състезание по автомобилизъм мемориал Валерий Великов. Заявки за участие са подали 47 екипажа от страната. Поредното планинско изкачване мемориал Валерий Великов ще се проведе в Шумен на 8 и 9 април. В събота ще бъдат тренировките в 3 манша, а самото състезание ще стартира в неделя в 10:30. Дължината на трасето е 3350 метра. Стартът е от Пивовара, следва шикана на Стъклото, продължава се по пътя към паметник създатели на българската държава и близо 400 метра след вила Пазачница е финалът. Винаги сме имали най-голям брой участници в състезанията и винаги сме имали най-много публика по нашите трасета. Първите пет коли, които ги виждам в заявките, това са автомобили над 6 конски сили. Ако сборя конски сили на автомобилите в този статус писък, това са малко под 15 конски сили, има събрани в тази заявка. Сред 47-те екипажа подали своите заявки за участие има 12 състезатели от Шуменско. Това е рекорд на шуменско участници. Да, рекорд на шуменско участници. Възраждат се клубовите в автомобилния спорт. Тази година с началото на състезанието в парк Кьошковете ще бъде открита и паметна плоча на името на легендарния шуменски автомобилист Валерий Великов. Това ще се случи в събота в 12:15 преди старта на тренировките. Тази година се предвижда и такса за зрителите. Тя е 3 лева и е за двата дни на състезанието. Това беше и по-важното от деня в новинарската ни емисия. Какво се случва в региона и страната може да намерите на нашия сайт TVN.bg. От екипа ни от мен Йоан Ангелова, спокойна нощ. Останете с програмата на TVN.